Може ги романтизирани. Защо не си взел романтизиран? Не съм мой бе. Айде, не лъжи. Марто. Сега ходихме да познавам с тия. Ходи. Какво е това в ръцете? Кажи да е. Кое? Това в ръцете ти. Ей там дед го набут. Аре, кажи. Не посягай така. Кажи кой има там. Взел е. Кущеро ще ти се зарадва, като го отбележа. Ай, какво стана? Я дай! Дай, Мартине, имам нужда! Аре! Аре, дай, отивам до ВЦ. Аре, дай, отивам до ВЦ, бе. Аре, Мартине, ще стане по-лошо. Дай, отивам до ВЦ. Идва с мен ли, ай? Не знам, ти знаеш как се ползва, ела да ми покажеш. Айде, ела. Спусти луксозните завещи. Чуде. И чакай, тук моите. Подърпи, да, мада не съм дърпи. По-нежно. Последния път се откина. Мога да пуснеш. Що точно? Не може да изчупи се. Ох, Боже. Извали. Представи се, ако дойде за билетите. Сега ще го правя. Да имам прозорец, връща. Нося си. Чакай малко. Пак не отапер някой. Максимум. Леко пуш. Това какво ти си породи купе след секунда? Може да се пренести. А искаш ли ме? Ти гледай друго да не падне. Но трябва да ги набием. Влиза ни, Марто. It's my hole. Ха, окей.